Най-голямата ценност на живота не е това, което получавате. Най-голямата ценност на живота е това, което вие ставате. Или казано така. Най-важният въпрос, който трябва да зададеш за новата си работа, не е колко ще получавам. Най-важният въпрос е какъв ще стана. Един ден моят наставник ми каза: хайде да направим. Колко е силно, когато някой каже да направим. Най-добрата мотивация е тази, която сам си правиш. Някои казват: бих искал някой да дойде и да ме запали. Ами ако никой не дойде, трябва да имате по-добър план за живота си. Само мотивация не е достатъчна. Ако имаш един идиот и го мотивираш, ще имаш просто един мотивиран идиот. Помня как казах на наставника си: ако имах повече пари, бих имал по-добър план. Той веднага ми отговори: бих ти предложил да кажеш, че ако имаше по-добър план, би имал повече пари. Виждате ли, не е отрешаващо значение сумата, с която разполагаш, а планът, който имаш. Имах навика да казвам: и това е много скъпо. Тогава учителят ми ме поправи: проблемът не е, че нещата струват много скъпо. Проблемът е, че ти не можеш да си ги позволиш. Тогава проумях, че проблемът не е в цените, а в мен. Това бях аз, Джим Рон. И открих, че е по-лесно да станеш милионер, отколкото да търсиш оправдания.